Здравейте, вече ме знаете кое съм. Просто трябва да продължа темата, защото България става нещо, което аз не мога да си го обясня. Така, става въпрос за корабостроение, кораборемонт, идват чужденци, украинци, пакистанци, индийци, румънци. Знаете ли, работят за повече пари от нас. И аз сега си го обяснявам нещо пране на пари. Значи на един румънец се плаща 16 евро на час на работника. А фирмаджията колко получава? Най-малко 25 евро на час на човек. Най-малко. Ако ги дават тия пари на наши момчета специалисти, които са в чужбина, много хора ще се върнат тук и ще работят в България, а не в чужбина. Затова си го обяснявам, че просто перат пари, а не нещо друго свързано с работата. Не, защото са по-големи специалисти от нас. Разбирате ли? Трябва това да стигне до някъде по-високо. Аз не мога да си го обясня, разбирате ли? Аз съм обиколил в едно 10 държави, европейски най-вече. И няма държава, която съм бил, да получавам повече от местния. А България се получава и не мога да разбера защо. Някой трябва да ми обясни. Няма как да получавам повече от местния. Една Румъния съм ходил, получавам по-малко от тях. Той получава 16 евро. Не, какво да ви кажа? Всеки си мълчи и си трай, защото има заеми. И си вика, боли ма патката. Обаче трябва някой да... Няма как. Трябва да се дигне, защото хора, няма как чужденеца да взема повече от нас. В собствената ни държава. Плачеме се. Едно, че пълно безхаберие към околната среда. Видяш какво става. Другото, че дига ток, вода. Ние си мълчим. Защо бе, народе? Защо не е страх? Ако са всички като мене, плачи ми се, брат. Време е да се дигнем. Всичко добро.